През миналата година по пътищата в страната са загинали 531 души. Това съобщиха от Националния статистически институт. В сравнение с 2021 година броят на ПТП-тата се увеличават с над 8%, а този на ранените с над 10 на 100. Броят на загиналите намалява с 5,3 на 100. Най-голям остава броят на произшествията поради неправилни действия на водачите, като една четвърт от тях се дължат на превишена или несъобразена скорост. Какви са най-честите нарушения, ще ни каже сега Биляна Борисова, а след малко ще погледнем в конкретика и към данните, към статистиката. Биляна, здравей! Здравейте, да допълним и още малко за статистиката за област Монтана, където се намирам и аз в момента. Само за предишния месец, за месец юли, са станали 73 пътно-транспортни произшествия, 30 от тях тежки, 43 са ранените и един е загинал, и то само за един месец. С Кирил Любенов, автоинструктор и пътен експерт, който с богат опит по пътищата, както се казва, защо се получава така да се води тази черна статистика? Ами основната причина според мен е, че не се спазват законите, не се спазва закона за движение в пътищата, както и дисциплината на пътя. Няма така речена толерантност. Хората пресичат където пресенят, че могат. Водачите от своя страна по някой път не спазват дистанция, не спазват задължителните знаци, маркировката и така нататък. Но това всичко е в следствие на това, че безнаказаността за нарушенията в България е всеобща. Значи, когато няма кой да те санкционира, когато не си санкциониран, ти си представиш, че и така може. Ето сега тук зад гърба ви видях, че пешеходът се пресичаше, преминаваше на пешеходна пътека, човека не му спря. Сега при мокра настилка, ако се кара не с допустимата скорост или въобще, как се спира или трябва да се види пешеходеца на капака? Значи допустимата скорост се определя при идеални условия на пътя. Т.е. сух път, хубав асфалт, добри гуми и съответно тогава се определя нормалната или допустимата скорост за даден участък от пътя. В момента при дъжд пътя става по-хлъзгав, което значи, че допустимата скорост трябва да бъде малко по-ниска, за да може съответно автомобила да спре. Не са толкова лоши условията, но все пак не позволяват управление на автомобила с максимално разрешената скорост за дадения участък. Що има изменение на някои от условията на пътя, би трябвало да се измени скоростта, с която се управлява превозно средство. Какво трябва да се направи, господин Любенов, за да се намалят жертвите по пътищата, пътно-транспортните произшествия? Значи за мен най-важното е да има контрол и този контрол да бъде ефикасен и ефективен. Което значи, че би трябвало да се сложат повече камери. Тия камери да имат добра резолюция, да могат да заснимат нарушителите и след това тия нарушители да платят за своето нарушение. Защото ако не те хванат в нарушение, ти не си нарушител, независимо какво си направил. Не е нужно на всяко кръстовище да има полицай, не е нужно навсякъде да има патрулка, за да сява страх. Камерата решава проблема. Стига да може да бъде ефективно извършено, да бъде извършен контрола и съответно да бъде понесено наказанието. Какви са вашите впечатления, младите, които идват въобще с годините, дисциплината къде отива? Значи младите приемат като даденост управлението на моторно превозно средство. Това е първото, което е. Второто, той идва основно за да вземе книжка. Той трудно му е да разбере, че той кара шофьорския курс, за да се научи да управлява автомобила безопасно. Да бъде адекватен на пътя, да проявява толерантност и уважение към другите участници в движението. Затова според мен стават толкова много пътно-транспортни произшествия, а и самите автомобили вече те са много по-мощни. Контролът върху такъв автомобил е много по-труден, отколкото един автомобил, който е с 60-70 конски сили, мощност и така нататък. Така че един автомобил от 300 конски сили и един автомобил от 60 конски сили са много различни за управление. Така е. И за съжаление
Отново стигаме до черната статистика, която и ти каза Лора в началото. Да, към нея отиваме сега, заедно с главен инспектор Мария Ботева. Прощавайте, отдел пътна полиция към националната полиция. Здравейте и добре дошли, госпожо Ботева. Радвам се да ви видя в студиото. Пошегувах се с вас, че обикновено ви гледам от екрана, защото имаме живи включвания от така възлови места в страната и конкретно в София, натоварени като пътникопоток. Добре сте дошли в студиото. Добре сте ме поканили. Благодаря много. За съжаление, темата за обсъждане е доста тъжна, но въпреки всичко е добре, че имаме възможност да я споделим и да коментираме в ефира. Така, данните са много важни, за да видим каква е равносметката. Преди да ги погледнем, обаче, направи ни впечатление, че по време на живото включване на Биляна Борисова видяхме един шофьор, който не спря на пешеходна пътека. Включването е от Монтана. Имаме ли културата на това да спираме наистина на пешеходна пътека, да даваме път на пешеходците, така както е разписано в закона? Разбира се, не искам в никакъв случай да бъдем съдници или да слагаме под общ знаменател всички шофьори, защото безспорно не е така навсякъде. Наблюденията на пътната полиция сочат, че така както българинът е изключително културен, когато напусне пределите на страната, така неговото поведение се променя и когато се намира на територията на по-голям град, на територията на страната. И наблюденията наистина сочат, че примерно в град София, в град Варна или Пловдив, много по-често водачите се съобразяват с това, че на пешеходната пътека има пешеходци и създават условия да преминат безопасно, но предстои наистина промяна на културата на поведение като цяло, не защото не познават закона, а именно усещането, че се намират на собствена територия, че е правото му да мине по-бързо от пешеходеца, го поставя в положение да отнема предимството. Това пак е известен вид психология, между другото, точно на така разсъждение и наша отговорност, която проявяваме. Отправяме се към първата графика, за да минем бързо през данните, които идват от вас, публикувани, препубликувани от Националния статистически институт. Войната по пътищата, пътно-транспортни происшествия с пострадали, сравнение между 2021-2022 година и ПТП-та с пострадали. Да анализираме. Да, наистина това, което на всеки прави впечатление, така както стана ясно и в репортажа, коментарите на хората. Ние сме хора, които живеем в среда, която се развива непрекъснато, не само в интелектуално отношение на хората като такива, а и разбира се в техническо отношение, по отношение на превозните средства, които използваме, за да се придвижваме. Пътникопотокът е изключително увеличен. Изцяло трафикът през страната ни е също така засилен през последните години и всички тези характеристики, които бихме могли да отделим, на които различни органи, които имат отношение към този проблем, обръщат внимание и включват своите анализи, не убягват от вниманието и на пътна полиция. Виждаме 8% повече пострадали, сравнението 2021-2022 година. Сега, понеже следите от дълги години в професионалния си опит данните, това висок процент ли е? Означава ли, че това са повече пътно-транспортни произшествия или по-скоро има повече пострадали? Това, което казваме в случая като пострадали, тъй като вие го цитирахте като пострадали, а пък е изнесена статистиката за пътно-транспортни произшествия с пострадали, това означава по принцип чисто статистически данните сочат, че пътно-транспортните произшествия и ранените при тях са с по-голям брой през 22-а година спрямо 21-а. 20-та е несравнима, знаем, поради ред причини, но по отношение на загиналите, принципно в 22-а година има спад спрямо 21-а година. От статистическа гледна точка, когато говорим за проценти до в такива плюс 8 или минус 8, не се счита 10%, прощавайте, не се счита за... Не биха били така обезпокоителни, но когато говорим за човешки живот, за увреди и на обществото, всеки 1% е изключително тежък и за анализ, и за възприемане. Какво виждаме тук на тази графика? Хубаво е да я обясним по-детайлно, защото не знам дали се разбира така изобразена от нашите зрители в момента. Това, което може диаграми. Да... Наистина това е в продължение на... Виждаме 11 години от 2012 до 2022 година са изнесени в горната част статистическите данни, да, по отношение на пътно-транспортните происшествия. Тъмно-зелената линия, да. 20-та година е това, където е пръстът ви, така че именно тази несравнима година, в
в която бяхме в условия на COVID и първата половина от годината имахме изключителни ограничения за движение, даде тези резултати. Затова много често някои от аналитиците не се базират изобщо на тази година като сравнение, но приблизително, ако сложим една линия от 2018 към 2022 година, може да се отчете един съвсем малък спад по отношение на пътно-транспортните произшествия и ако проследим линията отдолу в сиво на тежко ранените, респективно на изнявите на загиналите в черно. Да покажем, на, колеги, за да ориентираме зрителите. В черно е черно. Загиналите. Проследяваме, хайде, от 2018, виждаме как се движи. Да. Тук има 2020, по-скоро го отчитам като спад, ми се струва. Да, да, там имаме доста голям спад поради COVID-мерките, които бяха приложени и съответно отново известно повишение, което статистически изравнява между 17 и 22 година приблизително данните, което означава, е, да, че трябва да продължим да спазваме правилата за движението по пътищата, да мислим за това, че от нас зависи човешки живот, и най-вече да съхраняваме своя, съхранявайки него, съхраняваме чуждия. Най-честите пътно-транспортни произшествия. Сблъсък между моторни превозни средства, блъскане на пешеходец, преобръщане на МПС извън платното. Ако мога така да ги изкоментирам, когато говорим за първия вид, който е в нашата листа на екрана в момента, сблъсък между пътни превозни средства, макар че тук е изписано моторни превозни средства, тук влизат всички онези сблъсъци на автомобили, на товарни автомобили в това число, на пътни превозни средства, имате предвид пътни превозни средства, животинска тяга, велосипеди, индивидуални електрически превозни всичко. Средства, всичко, което е, се задвижва с колела. И процента от всички пътно-транспортни така, средства. Пътно-транспортни произшествия, да, те обикновено си оспорват с тези данни по отношение на единичните пътно-транспортни произшествия, които са тези, където пише преобръщане на МПС извън пътното платно, които обаче са част от тези, които са самостоятелно катастрофирали. Просто тази статистика, която сте извели, е частичка от единичните пътно-транспортни произшествия, които си се нареждат обикновено на втора позиция след сблъсъка между моторните превозни средства. И да видим ранените и загиналите при тези произшествия в възрастовите граници. Виждаме 25-64 годишна възраст. Да, тъй като тази статистическа информация се генерира от дълго време, от изключително дълго време, това е активната възраст, в която повечето от по-голямата част от населението вече в активната си дейност ходят на работа. Пренебрегваме тук част от студентите, разбира се, защото между 18 и 24 се очаква да е по-активната възраст за студентите. Именно за това е този предел, който е положен между 25 и 64. Разбира се, това не е абсолютна характеристика, дали някой е бил студент или не е бил, но това е активната възраст, за това сочи статистиката, че именно там са най-голямата част от произшествията са загинали и ранени. И последната ни графика. Действително, по отношение на произшествията, които настъпват на територията на нашата страна, по данни, по първоначални данни на пътна полиция, когато се посети пътно-транспортно произшествие, сочат, че е допусната грешка от участник в движението по пътищата. Най-често обаче това е водачът. Разбира се, това нарушение се определя като първо, но то винаги върви в комбинация с някакво друго, така че и техническа неисправност, да речем, и състояние на пътната настилка, несъобразяване на поведението на водача с пътната настилка, с маркировка, пътни знаци, ако са налични, разбира се. Тоест всичко това, което виждаме на екрана, е частичката от онова, което дава картината какво най-често допускат водачите като нарушение, а именно да не съобразяват поведението си и съответно да не съобразят скоростта и нещо друго, което бих искала да споделя. Това е неправилните маневри и отнемането на предимство. В последната една минута ще ви поканя тук на масата, за да довършим нашия разговор и то в контекста на пробите за алкохол и наркотици. Имате данни за отказите такива проби да бъдат взети?
Да, наистина това е една възможност, която законодателят принципно е предвидил. Когато на пътя се извършва проверка спрямо водачи или участници в пътно-транспортни произшествия, за които пък има съмнение, че са употребили алкохол или наркотични вещества или техните аналози, да се извърши тестване с техническо средство. Но законодателят е предвидил и още една възможност, разбира се, да откаже или пък с кръв, разбира се, да се установи дали е употребен алкохол или наркотични вещества. И в случаите обаче, в които законодателят е регламентирал възможността да откажем такъв тест, има съответната предвидена санкция и в това отношение през 2022 година данните на Пътна полиция сочат, че имаме регистрирани над 2000 случая, при които имаме отказ от тестване за наркотично вещество, което е с 500 повече спрямо 2021 година. Да, да. И с повече от 1000 случая повече спрямо 2019 година. Това може да се дължи, разбира се, на различни фактори. Първо, че много повече хора са били проверени от една страна, от друга страна много повече хора са се осведомили за тази възможност, но не познават последствията от нея. И тук само бих искала да обърна внимание на всички зрители. Нека бъдат осторожни, нека да се запознават навреме с измененията в законите, в това число с последните изменения в наказателния кодекс, съгласно които се определя като престъпление повторно, ако някой откаже да бъде тестван. Защо се бавят кръвните проби? То въпроса в контекста на разрешаването на този проблем не е към вас, но какво е обяснението? Защото се бавят кръвни проби и сутринта слушах в някои от сутрешните блокове, наистина не се сещам, може би беше в Здравей България, тук при нас, за това, че се чака проба за алкохол кръв на 3 месеца. Аз тук бих искала по-скоро да обърна внимание на следното. Да, наистина извън нашите компетенции да се коментира бавенето, но бих искала да акцентирам върху това, че когато човек е наистина изряден и когато не злоупотребява, не нарушава закона, той не би се сблъскал и с някои от проблемите, които са генерирани през последните години. И само бих искала да успокоя абсолютно всички, че нашата държава работи в отношение да се преодолеят всички тези проблеми, които възникват в административно-наказателното, респективно в наказателното производство. Да, защото... аз ви разбирам, но задавам въпроса в смисъла на тестовете, защото и ваши колеги всъщност излязоха с едни позитивни тестове полеви, които обаче се оказват с фалшив резултат. И кръвната проба, кръвният тест на практика дава истинността и в крайна сметка спестява едно много голямо време, в което първо един човек и авторитета му е подложен на... Безспорно е така. Създават се изключително много негативни последици за хората. Да. И самия пример, който вие давате, самите служители на Министерството на вътрешните работи са част от този процес, който е с негативно влияние върху хората. Кой носи всъщност отговорността за тази цялата процедура от МВР? Вероятно и в някакъв смисъл и контекст Здравното министерство за лабораториите. Не бих могла да кажа кой носи отговорност, а по-скоро бих казала, че законодателят е разписал нормите по такъв начин, че ако няма нарушаване на функционалните задължения на конкретен служител, да, той не би могъл да понесе така. Разбрах ви, аз пак казвам, въпросите, които ви задавам сега, те знам, че не са към вас. Въпросът е да се намери някакво обяснение, а ние ще потърсим всъщност онези органи от държавата, които трябва да дадат тези отговори, защото доколкото знам и лабораториите не са толкова много. Там идва и забавянето на излизането на тези резултати от кръвните тестове. Благодаря ви много, че бяхте тук. Надявам се, не знам доколко прекрояването на закона за движение по пътищата помага за спирането на войната на пътя. Аз мога да кажа така, във всеки един случай, в който обществените отношения са достигнали до необходимостта да бъдат задоволени, тогава се намесва и законодателят и в случая аз като орган на изпълнителната власт мога да заявя категорично, че така както е разписан законът, който и да е той, ние сме длъжни да го изпълняваме и ще го изпълняваме, да, до момента, в който той действа. С оглед данните, вървим ли в правилната посока, т.е. вижда ли се ефект от всички мерки, които се предприемат и законови поправки, намаляват ли пътно-транспортните произшествия, защото ние сравняваме 2021-2022, но вие може да върнете много по-назад лентата с опита, който имате професионално. Принципно да, от страна на всички държавни органи, които имат ангажименти към намаляване на травматизма, се предприемат, надявам се, във времето ще покажат положителните си резултати, но адекватни мерки.
Благодаря ви. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Главен инспектор Мария Ботева, отдел Пътна полиция към Националната полиция. Новините, уважаеми зрители, макар и с такова закъснение, водещи